Сега, със сигурност в една такава малко по-напрегната ситуация, физическите упражнения ще ни бъдат от полза. И за разтоварване, сега не бързайте да казвате, че вкъщи няма как. Има как и сега сме готови да ви го демонстрираме наживо, защото в мрежата вече има готовност да ни показва и да ни разказва Цвета Капитанова, фитнес и кондиционен треньор. Добро утро, здравейте! Добро утро! Сега, оказа се, че се наложи да заменим фитнеса с спорт, тренировки, каквито и както и да са възможни в домашни условия. Възможно ли е тези тренировки в домашни условия да имат същият ефект като във фитнеса, или поне близък, или поне да се поддържа форма? Ами аз смятам, че е напълно възможно и че домашните тренировки абсолютно могат да заместят до голяма степен фитнеса. Разбира се, когато не визираме големи тежести и говорим за една поддръжка на формата, вкъщи може да правим изключително много неща, като упражнения с предимно с собствено тегло и в зависимост от това, който каквито уреди има, но да, възможно е. Вие, вашите колеги, сега виждаме в мрежата пълно с всякакви препоръки, клипчета, най-различни. У нас тук в България преориентирахте ли се да давате съвети и да показвате упражнения по интернет? Ами, смятам, че след тази карантина все повече треньори ще се насочат към онлайн пространството. Аз лично доста отдавна работя онлайн. Тук трябва да има предвид хората, че по някой път упражненията, които показват онлайн треньорите, те не са подходящи за тях. Нали? Тук е уловката, че не всичко е подходящо за обикновения човек, защото обикновено, когато се показват някакви интересни клипчета, тогава се правят по-сложни упражнения, нали? Всеки цели по някакъв начин да бъде атрактивен за... Тоест, по-скоро с рекламна цел. Ами, да, има го този момент и за това, когато изпълняват вкъщи такива клипчета, които не са направени специално за тях, ами, нали, намерени в YouTube, това някак си добре да преценят своята форма и подготвеност, защото и вкъщи също могат да станат. Добре, а по интернет как вие преценявате хората в каква форма са и колко са подготвени, за да им дадете препоръка? Ами това може да стане първо чрез жива връзка, първо пращат се едни въпросници, които хората попълват, които снимат абсолютно цялата информация за тях, нали, как се хранят, как тренират, има скайп връзки или месенджер връзки и по този начин. Добре, ако човек има време, сега предполагам, че ще има такова време, възможност, разбира се, иска да го прави, с всичко, което е подръчен материал, със собствено тегло, предполагам, че сега ще ни бъдете и нагледно полезни. Дайте ни няколко съвета, някои упражнения с нещо подръчно, да погледаме, пък да се опитаме да видим какво ще се получи. Добре, аз първо да кажа малко за особеностите на домашната тренировка. Да, разбира се. При положение, че нямаме уреди и работим с собствено тегло предимно, тогава е подходящо да се правят кръгови тренировки, за да може да се натовари тялото добре. Нали, тук не е като в фитнес залата да правим серии с по-големи тежести. Тук работим предимно в комплекси. Кръгови тренировки. Нещо може да използваме, както казах, някакви, ако нямаме закупени уреди, може да използваме и някакви тежести, които имаме от дома, като бутилки с вода, сигурно и вие сте виждал такива клипове. В случая аз съм си добре оборудвана, имам абсолютно всичко нужно за домашна тренировка. Подходящо е да правим такива упражнения, които така засилват метаболизма. Тук е важно да кажем, че упражненията въздействат не само върху мускулната система, но и върху нервната и върху имунната, така че е изключително важно дори хората да направят 20-30 минути тренировка,
да го правят редовно и всеки ден, не е нужно да е някаква супер интензивна и супер изтощителна тренировка. Ето сега, като казахте, имунната система, има ли някое специално, специфично или пък серия от упражнения, които наистина влияят конкретно върху имунната система? Ами принципно всички базови упражнения, те активират цялото тяло. Под базови упражнения имам предвид клекове, лицеви опори, които могат да се изпълняват вкъщи. Ето аз сега, например, ще покажа. Виждам ли се? Да, виждате се. Аз обаче, нали, все пак трябва да гледам и към камерата за зрителите и няма да рискувам чак толкова да отделям внимание, но виждаме всичко. Добре, клековете всеки може да изпълнява вкъщи, без допълнителна тежест. Това, което трябва да се спазва, е добрата позиция на тялото, правия гръб, погледа напред, стъпалата в случая на ширината на раменете. И пускаме бавно надолу, без резко движение, долу вдишвам и нагоре издишвам. Другото нещо, което може да правим, освен клекове, нападите. Аз не знам дали се вижда цялото ми тяло. Колкото трябва се вижда. Добре, освен клекове, значи може да изпълняваме напади, които могат да бъдат и странични. Тогава работим и за вътрешното бедро, което при дамите е много важно. Може да включим ето такъв ластик, което предполагам, че за никой не е проблем да си закупи. Това е един уред, който нито взема място, нито е скъп. С него може да утежним част от упражненията и да работим вече с малко по-голяма тежест. Другото, което може да правим, са лицеви опори. Тук да кажа, че е много важно изпълнението, за да не се контузим, да не контузим китките и лактите, така че позицията на тялото също трябва да е правилна. Жените обикновено не могат да ги правят както трябва, затова те ги правят от коляна опора или може да ги изпълняват на леглото. Това е по-лесно. Може да използваме леглото също и за да правим трицепс или кофички. Надявам се, ме виждате добре. Подходящо нещо също, за да включим в тренировката и кардио, което явно, че не може да правим навън, може да включим въженце. Сега е момента, който, да, който не може да качи. С оглед липсата на излизания, кардиото мисля, че е много важно. Обаче ми се иска 2-3 думички да споменем и за режима на хранене в един такъв момент. Какво е добре да включим? Така, много е важно. Не само за да поддържаме и да не разваляме формата си, но и, както казахме, за имунната система. Не е момента със сигурност за някакви драстични режими и някакви завлизане в супер форми. Определено сега не е момента. Това, което трябва да направим, е да изключим, бялото брашно и захарта, защото знае се, че те нямат така. Тоест, те намаляват имунната система. Ама вие току-що ни обрекахте на глад. Ние изкупихме брашното и захарта от магазините. И сега какво ще ги правим? Слава Бога, за мен не остана брашно. Аз наблягам на плодове, зеленчуци, чисто месо и супер храни. Тоест, храненето трябва да е много разнообразно и балансирано. И със сигурност, според мен, не трябва да се следят в момента калории или пък да се минава на някакъв нискокалориен режим, защото това може да доведе до срив на имунната система. Както знаем, тя е изключително важна, специално дори за прекарването на този тип. На този тип неща, които ни сполетяват. Добре, много ви благодаря за времето, което ни отделихте и в този ранен час. Продължавайте все така да поддържате тази форма, която имате. Със сигурност разведрихме настроението. Колегите казват, че тръгват с маски. Всичко ще бъде обезопасено. Даже може и с конвой от
министъра, но сега трябва да се подготвим и за брифинга. Много ви благодаря, Цвета, капитано във фитнес и кондиционен треньор, с полезни съвети и упражнения специално за вас.